И здравейте хора, аз съм Хантера и както виждате ние ще играем на Майнкрафт. Так му се правя сървър. Така денка да започваме. Така на оцеляване. Дали зомбите са включени. Чакай да ги включим. Така. Първо се осигурете с храна. Осигурени се с храна. Второто най-важно нещо е да не бягате, защото така се побитих. В смисъл по-бързо огладнявате. Ако сте в пустиня, вземете малките количества. Понякога ги вземете. Защото те ви дават пръчка. Но, ако сте в пустиня, не се отдалечавайте много, защото е възможно да намерите село. Второто най-важно нещо е да съберете дърво. Няма значение какво е важното и да е дърво, нали така? Ние ще се опитаме да съберем диаманти. Не казвам ще събера, казвам ще се опитам. Така, после второто най-важно нещо, трето ли най-важно нещо е да се направи дърво, после крафтинг дърво. И ако си пак с малко дърво, пак съберете дърво. О, хора, ако знаете колко е тъпо сега в пустинята. Аз какво чух? Точно така чух пая. Къде е ли скита той? Сигурно тук не се чуя. Къде е скита? Добре, вече ще говоря по-силно, за да ви е по-ясно. Ако си мислите, че говоря много тихо. Зайчета. Добре, тях не ги убивам, защото няма никакъв смисъл от заешко. О, хора, как мислих, ето тази там планина за село. Защото толкова много искам да намеря село, че си нямате на идея. Добре, няма да събирам дърво, тъй като ако намеря село, може да намеря нещо. Значи не съм най-добре в оцеляването, но аз просто така се оцелявам. Какво има там? Какво е това? Хора, какво е това? Това пясък ли е? За първ път виждам такъв пясък, хора. Даже това майче е глина. Това майче е глина. Да се забавяме за работа.
После ще си направим лодка. На мен ми трябва лодка, бейбе. Лодка, бейбе. Лодка. Така, готови сме. Време да гипаме. Съветвам ви да живеете Айра. Добре, ще ми трябва камък. Хубавото е, че понякога колът ви дава XP. Знаете ли какво се нарича това там? Да, точно така. Злато. What the fuck? Добре, хора, кажете ми. Кой би сложил тук дърво? Да. Не знае, че съм толкова тъп. Това е било мина. Но не довършено. Значи, хора. Сигурно някой се опитал да прави мина. Съжалявам, хора, че изключвам зомбитата, но ще ги изключа за малко. Уиii! Значи тук, защото видях скелет. Той получи няма да не са пречка. Сега някой да почне да прави мина на оцеляване, да се откаже. Да разбере, че няма да може да направи толкова добре. Ако хора си мислите, че това съм го дръсна на креатив, не е вярно. Вие видяхте, че създавам сървъра. Това е дърво. Тук едва ще намерим вода. Хайде да кинем при крафтинг тейбъла. Аз и тук накъде го цапнах. Ето го. Така, дай ми кирка. Метална кирка. И сега хора, гледайте, излезем по прозорец. Отиваме за айрона. След това ще правим... Да, след това ще ни трябва печка. Но ще трябва и дърво. За да направим айронът. Още айрон. Не вярвах, че ще го кажа, но трябва да събирам това. Все пак това е дърво, хора. На мен ще ми трябва дърво, за да изгоря айрона. Не да го изгорям, да го оформя. Не знам как се вика, но сега ще видите. Като се направя печката. Хора, това мисля, че е глина. Ето това оранжевото нещо. Казвам нещо, защото си мисля, а не че знам. Защото аз имам Майнкрафт на лаптопа. Ако питате коя версия, версията ми е 1.6.2, не знам нещо такова беше.
сега ще отидем там. Защото... О, още злато. Така е си хубавото, бе, има си злато, всичко има. Ама чая да отида при крафтинг тейбъла. Ще почичам малко. Вот. Колкото и да не се чича. Ние трябва да отслабваме, защото сме много дебели. Вечка. О, фака. Значи съм изключил зомбитата, но просто много ветър, когато е нощ. Аз нищо не виждам, бац. Когато е нощ. Дай ми поне 3. Отиде на вятъра. Дай ми още едно. Дай ми още едно. Дай ми ти още едно. Дай ми ти още едно. После да става с печети на слънцето. Факано. Слънцето факано. Факано слънцето. Не разбирам защо печката ми се свети. Газ на огъня. Така да си направим айрон кирка. Аз пък съжалявам, хора. Обърках как се обърках. Съжалявам, но аз искам да си взема златото. Ако се чудите защо първо си вземам дървеното, защото като ви играя понякога се обърквам и за тази раната чупя камъка. Обичам злато, обичам всичко. Не всичко де. Сега да не преувеличаваме. Хора, ще спра на пауза, защото ще ходя до туалетна.